Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както казах във вчерашния клип на Minecraft Build Battle, днес ще направя клип с въпроси и отговори. Така, подбрал съм 20 въпроса от тези 700, понеже бяха много и повечето се повтаряха и аз просто избрах 20 от тях и днес ще получите отговор. Така, започваме с първия, който е Shadow е на колко години започва да снимаш или да играеш. Често казано, аз играя от доста малък, може би съм започнал някъде около 10-11 годишен. Знам, че днешните деца започват да играят още на 7-8 години, аз обаче тогава съм нямал възможност и когато за първи път съм получил компютър, естествено съм започвал да играя. А за въпроса за това кога съм започвал да снимам, бил съм на 15. Следващия въпрос е, Shadow, какво предпочиташ, 10 000 лева или 1 милион абоната? Брат, тук не знам защо изобщо ме питаш, защо са ми тия 10 000 лева, когато мога да имам 1 милион абоната, това... Не знам, нереално е, просто няма смисъл да питаш, естествено, че ще избира 1 милион абоната, защото това е много по-яко, какво 10 000 лева само мога да ги изхарча за 5 минути да си поръчам нещо, яйде, отидоха парите. Ама 1 милион абоната, това са 1 милион човека да ме гледат, да фак, ама това не всеки може да го постигне. Следващия въпрос е, ще снимаш ли на Overwatch? Играта я имам, имам клипове на нея, правил съм и стримове, но често казано, не знам дали имам много желащи да снимам на Overwatch, по-скоро бих правил стримове. Но не точно сега, понеже главно си фокусирам стримовете върху GTA и други такива подигри, но главно върху GTA. Така че Overwatch единствено на стрим може да видите. Следващия въпрос е, защо съм най-якият ютубър? Често казано, брат, това си е лично до мен на човека. Знам, че имам много хейтери, знам, че имам и много хора, които ми се кефят. Аз не мога да направя нищо по въпроса с хейтерите. Просто не съм приятен на никой, а фак. Просто не съм приятен на абсурдно всички, тъй че това е съвсем нормално. Естествено, че някой мога да ме харесва, някой може изобщо да не ме харесва, но аз нямам проблеми с това, всеки си има лично мнение. Следващият въпрос е, какви игри имам? Брат, често казано имам адски много игри, но главните игри, които в момента виждам на екрана си са What the Heck Dude, CSGO, Rocket League, ARK, Golf with Friends, Steep, FIFA, Dota, GTA, Garry's Mod, Minecraft, Hello Neighbor, Need for Speed, която не съм я пипал от векове, Труда Woods, която реших да я спър, защото това ниво не мога да го мина, до там дето бях сигнал, Falling Home и The Forest. Имам още доста игри, но няма как да ти ги избира всичките, понеже те са над 200. Следващият въпрос е, как измисли името си Shadow Hex? Ами, преди това бях с друго име, но ще ви обясня малко по-нататък за него. Shadow Hex, как си го измислих? Ами, ако знаете един ютубър, който главно снимаше преди на Minecraft Daily, а именно Sly Fox Hound, знаете, че той има хиксове, само че при него обратното започва с голям хикс и после малък, аз реших да го обърна и чудех се, понеже бях голям фен на Shadow the Hedgehog, той е черния Shadow, и викам, съм Shadow, ама така само Shadow, има милиони такива хора. Към си трябва да измисля нещо. И знам, че хекс значи магия. И не знам как ми дойде, ама просто ми дойде хекс. И викам, ще се кръстя Shadow Hex. Вау! Да. Не звучи кой знае колко яко. Нищо, че повече предпочитам да им викате само Shadow, защото с хекса става твърде дълго. Shadow си е по-кратко. И знам, че с нас е вече за мен. И да, това е начинът, по който си измислих името. Следващия въпрос е доста често задаван. Ще снимам ли на Clash Royale? Честно казано, не съм заинтересован от играта. Изглежда интересна, когато гледам. Но аз да я играя... Не, предпочитам да гледам такива игри. Следващия човек е задал няколко въпроса, именно какво мисли за сатия клиповете. Първият, ами аз мисля, че тези хора правят тези клипове, за да съберат по-бързо хора и защото знаят, че сатията се гледа и... Да, често казано, аз изобщо не обичам такива клипове. Следващия въпрос е, какво стана с Арк? Ами брат, просто спряхме да играем Арк. Ей така. Просто играхме твърде много време Арк. За една седмица направихме адски много часове. И то заедно с Злати, Биркю и брат ми. И така стана, че спряхме с Арка. Следващия ти въпрос е, защо не започваш поредица на игра с история или нещо такова? Аз очаквам няколко игри, които имат невероятна история, но те са за PlayStation 4, така че ще се поколебая дали да ги взема. Защото
не всички обичат 100 игрите, но ако стане така, че да излезе някоя по-интересна, естествено ще се захвана с нея. Следващия въпрос от отровната змия е: желаеш ли друга професия освен YouTube? Ами често казано, желая YouTube да ми е професия. Обаче това не ми е професията, само да кажа, защото аз не мога да се издържам с толкова малко пари. Аз ако искам толкова пари, ще предпочита да съм таксиметраджия или нещо подобно. Ама да нарека YouTube-а си в момента като професия, не мога да го направя, защото ако нещо не се промени в България или просто не намеря някакъв друг начин за издържане с YouTube-а, аз след време естествено ще се наложи да спра да снимам, защото това няма как да ме изхранва. А знаете, че когато човек не може да се изхранва, естествено ще намери някакъв начин да го прави. А започна ли да работя нещо друго, YouTube-а умира. И следващия въпрос веднага е: какви сте плановете за YouTube в бъдеще? Ами, често казано, не знам колко има развитие гейминга. Знам, че с пакта и като цяло предната година адски много напреднах с YouTube и това естествено си дало отражение. На другия канал вече сме 110 000 човека. Тук сме вече на ръба да ударим 90 000 и скоро естествено още 100 000, което е нещо невероятно, за мен никога не съм го вярвал. Та, често казвам, нямам планове, продължавам си така, пък каквото стане. Колко години си? Не знам колко хора знаят, ама аз съм на 18. Пиша го навсякъде, но някои просто не бават да прочитат описанието на канала ми и на Twitch-а ми. Защо не играеш The Forest? Ами, аз съм обяснявал много пъти, но понеже виждам, че все още някои питат. The Forest ми се бъгна. Знаете, че стигнах точно до вратата на лабораторията и ми трябваше кейкард. В момента, когато влязах в The Forest и ям, не ме храни. Нито като пия вода, ме напива. Просто, не знам, някакъв неразситник ми е станал героя. И когато аз спринтирам, се моря. Обаче, когато ям, това не ми се възстановява и аз ще умра. Зато и просто чакам да излезе следващия апдейт с надеждите това да се оправи. Ако можеш да направиш игра, каква щеше да е тя? Брат, винаги съм мечтал да направя някаква игра, която да има абсолютно всичко. Просто the fucking whole world. Абсолютно всичко, което има, наистина да го има и в играта. Ама да бъде реално, а не да бъде някакво нереално. Тука да летим с изтребители и с глупости. Не че ги няма изтребителите, ама естествено да бъде по възможностите си. Някаква толкова реална игра, че да се налага да си изкарваш прехраната в нея, да се бориш всеки ден за оцеляване, да има един глобален сървър, където времето да тече като реалното време, а не за 5 минути да мине един ден и айде, вече сме вторник. И да факт, това е... Нали, за игра става, ама предпочитам да си е като истинския свят, това ще жде много яко. Но такава игра, ако се направи в близкото бъдеще, просто не знам дали ще има компютър, който да я поддържа. Въпрос: защо не качваш по-често влогове? Ами, често казано, не искам канала ми да се пълни с влогове, понеже главното, което искам да направя и да постигна, е нещата с геймплея. Знам, че на влоговете има повече гледания, но аз не го правя за гледанията. Аз го правя, защото на мен ми е кеф да правя това. Не, че не обичам да правя влогове, но на влоговете трябва да отделям много повече внимание и да се занимавам доста повече с едитите, трябва да режа, трябва да правя това. Не, че с геймплея също не се занимавам, но не искам хората да ме знаят с влоговете, понеже всички знаят, че влоговете се гледат адски много. Геймплея не се гледа толкова много, но пък аз искам с това да ме знаят. Какво те накара да снимаш? Доста интересен въпрос. Аз съм разказвал своята история, но сега ще я разкажа отново. Бях 7-ми клас някъде. Да, 7-ми клас бях. Ами имаше един пич от другия клас, който имаше 500 абоната в YouTube. Тогава YouTube-а тепърва се развиваше и той снимаше с Venom the Doctor, който тогава беше, може би, най-големият такъв ютубър в България. И имаше 500 абоната, снимаше с него, знаеха го много хора. И той ми каза: аз имам YouTube канал, никой друг не мога да постигне това, което аз съм постигнал. И нещо той род го каза. Аз си викам: защо пък? Кво толкова? Ще се захвана и аз да те видим. И какво стана? Захванах се с YouTube, ами 5 месеца абсолютно нищо. Тотален фейл, правих адски тъпи клипове, които сега все още може да видите, защото те са долу в историята, там като обърнете податите.
И да, клиповете може би са били пълен булшит. Това си го признам, защото те първа започвах и не знаех какво правя. Лигавех се, не снимах сериозно. Започнах поредица Minecraft Daily, която ми стана най-известната поредица тогава. Имах 100 гледания някъде на нея. Вау! И снимах дейли и по едно време това дейли стана маунтли и снимах на месец поведнъж, защото не знам, радвах се на живота, не ми дремеше за нищо и тогава осъзнах, че ако искам да постигна нещо, трябва да се стегна, да видя къде бъркам, къде бъркам и направих го. Тогава излезе GTA 5. С много мъка убедих нашите да ми вземат PlayStation 3 и понеже съм пълен ретард и не разбирах абсолютно нищо, снимах на PlayStation с телефона. Просто направих една стойка от Вафли Боровец, още си го спомням, от Вафли Боровец направих стойка за телефона и там си слагах шибания телефон, за да снимам телевизора. Камерата се развали на телефона, понеже като снимате телевизора, той има някакви там глупости и се прецакват нещата. Но все пак с GTA успях и ето докъде стигнах. Какъв ти е номера? Ами номера ми е 088. Surprise, motherfucker! Аз го казах, ама дали някой го е разбрал? Надали. Какви оценки получаваш в училище? Ами ей, тук ще покажа снимка, понеже ако сложа сега камерата, няма да се види може би. А и бележника не знам къде ми е. Тъй че тук може да ги видите. Мислиш ли да правиш някакъв чалендж? Ами брат, чалендж, поне не съм видял някой да ме кара да правя нещо. Вземете ме на карате, бе, ще го направя. Тренирал ли си други спортове освен футбол? Ами тренирал съм тайквондо, волейбол, брейк и какво ли още не. Ама в четвърти клас се запалих по футбола и от тогава не съм спрял. И последен въпрос за този клип. Мислиш ли да снимаш хорор игри? Обожавам хорор игрите. Проблема е, че когато не мога да бина някакъв левел, много лесно се отказвам. И ако излезе някоя хубава игра, хорор игра, да е интересна, да има история, да има история. Защото ако няма история, а постоянно има някакви джъмскерове, това не е хорор игра, това е тъпотия. Защото всеки мога да направи игра, дето да изкачат някакви там плашила и да те плашат, ама това не ми е интересно. Искам играта да има история, нещо да изкача по някое време, пък така. Та хора, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало. Ако искате да направя още един такъв клип, може да напишете в коментарите останалите въпроси, на които не съм отговорил и съответно ако имате нови, отново да ги зададете. Та, ако клипът ви е харесал, може да го харесате, не забравяйте да питате и да се абонирате за моя канал, ако сте нов. Освен това, линкове към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!